Я да видим какво има тук. Отваряме. Свински врат на 68 градуса с 20 часа. Вече е готов. Сега ще го извадим. Ще го подсушим. Ще го намажем с подправки. Ще го изпечем. След това го изстудяваме и нарежем на свински шункови пържоли. И така, намазали сме нашия свински врат с барбекю сос. Сега го слагаме да се изпече за около 12 минути на 220 градуса, да хване коричка и след това ще го охладим и нарежем на шункови пържоли. Защо ще го охладим? Защото топъл трудно се реже на хубави пържоли. Така, вече е стинало. Почваме да го режем. След като го нарежете на хубави пържоли, аз по принцип след това си ги вакуумирам една по една и си ги завързявам във фризера. Така винаги ще имам под ръка едно ядене, което много бързо аз мога да го приготвя. И като една препоръка, режете с назъбен нож, защото така по-лесно се реже това месо. Пробвал съм и с остър нож нормален, пробвал съм и с китайският месатър, но с този назъбен нож, който фактически е от баба ми, той може би е много по-стар от някои хора, които в момента гледат. С него се реже най-добре месото. Моите свински вратни шункови пържоли вече са вакуумирани, готови са. Сега ще ги прибера във фризера и ще имам едно бързо и лесно сготвено ястие после, когато има неочаквани гости. И само да ви кажа, никога не използвайте микроволнова фурна за претоплянето на пържолите. Едно бързо включване, да покажем как изглеждат свинските вратни шункови пържоли, които вече са затоплени и сме ги направили с съвсем лека гарнитура и сос. Мисля, че стават добре.